Псалом 2. Защо се развълнуваха народите и племената кроят безсмислени неща? Земните царе въстават и князете заговорничат против Господа и Неговия помазаник. Те казват: да разкъсаме техните окови и да отхвърлим от нас техните вериги. Този, който обитава небесата, ще се изсмее. Господ ще ги подиграе. Тогава ще им заговори в гнева си и ще ги смути с яростта си. Аз помазах моя цар на Цион, моята света планина. Помазаният цар каза: ще възвестя решението на Господа. Той ми каза: ти си мой син, аз днес те родих. Искай от мене и ще ти дам народите в твое наследство и всичко до края на земята за твое притежание. Ще ги управляваш с железен жезъл, ще ги струшиш като глинен съд. Затова вразумете се, вие царе, поучете се, земни съдии. Служете на Господа със страх и в радостта си треперете. Отдайте почит на сина, за да не се разгневи и да не ви отведе пътят ви към гибел, защото неговият гняв ще пламне скоро. Блажени са всички, които се уповават на него.